Изненада! Това е Бошко! Бошко има нов епизод! Бошко има нов епизод, всички пред мониторите! Мисля да пропусна цялата част, в която ви обяснявам защо нямах епизод толкова много дълго време, защо ти нямаше, кога ще продължиш да си правиш епизодите, защо? Първо на въпроса, защо нямах епизоди, защото така ми харесва. Е така, просто не исках да правя и не правих. Кога ще има нови епизоди? Когато нямам нов епизод, ще ми гледате старите епизоди. Що? Защото съм готин. Айде, моля ви, признайте, че обичате да ме гледате. Признайте си го, бе! Иначе казано, добре дошли в сезон 2 на Breaking Sofia. Това съм аз, Бошко, и ще ви занимавам с абсолютно нищо през цялото това време. И така, както казах, здравейте на всички, здравейте и на вас, мили студенти и ученици. Добре дошли в новата учебна година. От сега, чак до края на юли, ви очакват само хубави моменти, изненади и всякакви други заинтригуващи работи, които наистина не искате да пропуснете. Знам, че не искате да ги пропуснете. Макар да не си личи, че вече е есен, моля да е 30 градуса навън октомври месец. Това е абсолютно ужас. За задниците, да, все още сме септември месец и утре става октомври. Майната ви. За какво ще си говорим днес? Винаги ми е харесва този израз. За какво ще си говорим днес? Все едно, правя пряка връзка с всеки един от вас, който сега ми гледа епизода и ще разискваме темата на епизода, така, нали? Да, мен тази тема не ми харесва, искам да я смениш с нещо. Няма. Защо? Защото искам аз да говоря и вие ще ме учите и ще изпадате в ярост пред мониторите си. Защо по дяволите попаднах на този човек и трябва да му слушам глупостите? Кой ме докара тук? Не мога да разбера какво се случва. Бонже. Тъжно, факт. Та, за какво ще си говоря днес? Всъщност за нищо. Така, нищо. Просто реших така да направя един епизод, в който да ви кажа майната ви. Толкова по-добре се чувствам в момента всъщност. Майната ви. Хартгазъм. Секс, наркотици, алкохол, хипотермия, лоботомия, скалпа, трион. Шайни. Дори не си направих труда да си почиста стаята. Така, гледайте, клочина. Не знам дали я виждате от този ъгъл, но там е клочина. Мога да се хвърля и дори не се удара. Така, толкова много кочина. Що? Защото обичам да живея в кочина. Аз съм абсолютно кочина. Бук. Знаете ли какво? Ще сте прекрасно. Точно в момента трябваше да съм в университета да върша 158 и може би 9 плюс-минус още 380 работи, които са супер важни за мен. Но защо не съм там? Защото се успах. Защото съм пич. Така. Готин съм. В извод мога да ви кажа, че в следващите епизоди, които предстоят да бъдат излъчени, когато успея да ги запиша, нали ви кажа, когато нямате какво правите. Това нямаше абсолютно никакъв смисъл, като го казах. Гледайте ми старите епизоди. Нали? Казах ви що. Съм готин. Линкове долу, между другото. Не забравяйте да ми проверите и Facebook страницата. Линк долу. Така. Ще се видим другия път.